маса хладилник. Там сложим бутилки, това и пиеме това Соня. Аз за първи път Радко Трифонов, Дамян Обречков, той е оня, трети, пети. Пияници, шармантни пияници. От всекъде. И в един момент Голяре Живков отваря вратата от тази зала, да те седят там в коридора и ги обсъждат кой да бъде на майките. И влиза. Но влиза към нашата група. И тогава, Ники, аз видях нещо, което никой фокусник по света не може да ми предложи. Тогава видях как моят приятел, великият пияница Дамян Обречков, който седеше ей тук, а който идва тук, на Дамян ръката му се удължи. И той от тук се здрави с другарите. Аз мисля, че е позирувал.